А сега поглеждаме към прогнозата за времето през следващите дни, заедно с Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте! Здравейте! Радвам се да ви видя и чуя. Връзката ни е чудесна този път и ще можем, надявам се, до края на разговора да разкажем и на нашите зрители какво време ни очаква. Днес, между другото, са доста високи температурите или поне така ми се стори на мен, тръгвайки за работа. Разкажете ни през днешния ден, уикенда и следващата седмица какво да очакваме. Да, на фона на онези ниски температури, които имахме преди да задуха този северозападен вятър, силен в Дунавската равнина и Горно-Тракийската низина, днес температурите, сутрешните, са положителни, отрицателни са само по високите върхове. Заради голямата динамика вчера, днес и утре, температурите като цяло ще са положителни, въпреки че от северо-исток с този силен вятър ще влиза в страната студен въздух. Днес максималните температури ще са малко по-ниски от вчерашните, между 5 и 10 градуса. Все пак това са температури, които са по-високи от обичайните за през януари. През почивните дни ни очаква променлива, по-често значителна. И отново, главно в планините и в източна България, ще превали предимно сняг. С тези температури, особено сутрешните, валежите няма как да са от нещо друго, освен от сняг. Трябва да изрично да кажем, че по старопланинските проходи не очакваме значителни валежи, но все пак с този силен вятър и малкото сняг, който очакваме в източна Стара планина, би могло да се създаде за кратко по-осложнена обстановка. Иначе следващата седмица отиваме към затопляне. Сега ще покажа и това е кода за вятъра днес. Утре също ще има по-силен вятър, заради който ще издадем прогноза за опасно метеорологично време. Силен ще е вятъра в много райони на Дунавската равнина и Горно-Тракийската низина. На картата с предупреждения по общини може да се види кои райони точно очакваме този силен вятър. Скоростта между 14 и 19 метра. Утре са възможни пориви до 24 метра в секунда. През седмицата напред. Само, Анастасия, бихме ли могли да се спрем на неделя? Защото много хора пътуват уикенда, независимо колко далеч от София, но в крайна сметка неделята е най-натоварена, прибират се всички хора, в понеделник са на работа. Тогава какво време ни очаква? Спомена за снеговалежи, не толкова сериозни. На места могат да предизвикат по-сериозна обстановка. В крайна сметка нормално е зима, януари месец, края, началото на февруари. Ще бъде ли заледено? Ще има ли сняг много? От неделя ли започва затоплянето или в понеделник именно посоката, която пое преди секунди и те прекъснах? Всъщност следващата седмица е затоплянето, но като цяло тези снеговалежи, които очакваме в събота и неделя, те няма да са на места. Когато кажем на места, означава, че в половина на България очакваме да има такива валежи. Те ще са главно по Старопланинското било и в отделни райони в Източна България. Като цяло не очакваме обстановка, която да ни притеснява, включително и през следващата седмица. Чудесно. Валежи, почти без валежи нататък през седмицата, а това, което е събота и неделя, само хората, които преминават по Старопланинските проходи, да имат едно на ум, все пак и януари. Да, и няма как да очакваме. Там температурите ще са отрицателни, няма как да очакваме да е съвсем безопасно пътуването, но като цяло няма проблеми, изключвайки силния вятър, който и утре ще продължи в много райони в Западна и Централна България, а в неделя вятъра ще стихне, главно в Източна България ще остане все още умерен и временно силен по Черноморието. Той ще се завърти и малко север-северо-исток. Нищо опасно не ни очаква и през следващата седмица. Добре, следващата новини. Седмица, вторник-сряда. Да, вторник-сряда, затопляне. Сега това, което е опасно все пак, когато шофираме, са мъглите, които очакваме през следващата седмица. Заради по-спокойното време, т.е. този вятър ще стихне и другата седмица много дни ще е почти тихо. През януари дните с тихо и спокойно антициклонално време са свързани с по-гъсти мъгли в равнинната част от страната.
Така че, освен че ще има много слънце в планинските райони и в една част в равнината, в котловините пък на югозападна България, по край Дунав, е много голяма вероятността да има мъгла, която да се задържа поне през до ранния следобед. Да. Тоест, когато шофираме, трябва, особено сутрин, да бъдем много внимателни, защото това си е опитно метеорологично явление. Добре, да погледнем към следващите графики, там където те прекъснах, позволявам си на ти да си говорим. Може би ще ни покажеш и как ще вървят температурите през новата седмица. Да, ето ги и температурите. Чудесно. Затопляне. Виждаме всъщност февруари ще започне с по-високи температури. Категорично над климатичните норми. Това затопляне ще се отрази главно в планините и в част от равнинната част от страната, но там, където има мъгла, тези температури ще остават по-ниски. Като цяло, температури от порядъка на 10-15 градуса или 8-13 средно за страната са доста по-високи от климатичните норми в тази част от годината. Минималните температури временно ще се понижат, след като подмине тази обстановка с силния вятър и съвсем слабите снеговалежи в събота и неделя. Понеделник и вторник ще са ниски сутрешните температури, но от вторник сряда започва повишение на дневните температури. Ще стигнем ли до пролетни градуси? Може би ще има дни през първото десетдневие на февруари, в които отново ще имаме температури над 10 градуса. Т.е. ще приключим януари, последния ден на януари и първите дни на февруари с високи температури. Чудесно. Можем ли да си позволим да отидем и малко по-далеч в прогнозата? Изкушавам се да те питам. Какви са така първоначалните сега данни за месец февруари? Знаем, че малкия сечко обикновено така не е много приятен за всички нас от гледна точка на температурите. Като цяло ще имаме зимни обстановки и през февруари, но това редуване на застудяване с ниски сутрешни температури, една-две обстановки, при които и дневните температури ще остават отрицателни и редуването им с затопляне, ще продължи и през февруари. Тоест тези циркулационни особености, които ни правиха разнообразието на времето през януари, ще останат да определят времето и през февруари. Ще имаме и студени, типично зимни дни, поне две обстановки през февруари с валежи от сняг и затопляния между тези застудявания. Много-много благодарим за тази поредна прогноза от вас, за това, че си партнираме и че информираме нашите зрители благодарение на вас и вашата информация, която обработвате като данни. Всяка седмица Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Поздрави на целия екип в момента, който е дежурен. Уважаеми зрители, това време предстои, разбира се, да се развива в нашата страна. По-скоро сякаш са добри новините.